начали отма, приятели, и добро дошли в ресторант Казино. Надявам се наистина да сте изкарате една страхотна година до партии. Доколкото разбрах, основна част от музиката днес вечер ще бъде Sweet Child of Mine. Ще пускаме малко латино само за разнообразие. Престраших се от името на моите колеги да ви поздравя, да ви кажа добре дошли на коледното тържество на Пъгъла Макара. Разбира се, да се забавлявате както само вие можете. Да изкарате, от сега ви пожелаваме едни прекрасни, прекрасни коледни празници. Да не забравяйте утре, че сте на училище всъщност. И, което разбира се най-важното, бъдете себе си, забавлявайте се. От името на всички учители в професионална гимназия по лека публичен сатуризъм, желаем наистина едно прекрасно тържество, едни прекрасни празници. Забавлявайте се от все сърце! Чао,